Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако се намираме в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И да не забравяйте, че утре съм нажила Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще открием днес. Кравата без музика не може. Защо? Кравата без музика не може. Изгоря таблета. Горкото дете. Сериозно ли започваме с това? Не мога да повярвам. Джо? Обичам се със всичките дефекти. Какви дефекти бе, тафанат? Оле-ле! Не знам, обаче тази жена винаги ми е забавно като говори. За хората, които не знаят, не е българка и затова говори по този странен начин. Но винаги ми е супер забавно като я чуя. Лодка, която прилича на алигатор. И ще пранкват хора с каяк, оле-ле! Я да видим! Къде е лодката? Аха, ето я, потегли, окей? Охо! Момичето го видя! А, чакайте малко! Не е ли лошо, ако паднеш във водата и това е истински алигатор? Как да откраднеш гаджето на някое момиче? Оле-ле! Децата ама, преди. Ама, може да си пусна детското. Срещу децата къде сега. Къде дистанционното? А, благодаря. О май гад! Това ме върна! Качвам се горе! Ау! Тука са двама! Белки по-тихо! Абе тихо бе, мамо, играя! Ау майко! Алекс! Алекс! Това е много добро! Здравейте, господине! Може да извикате Алекс? Ало, Митко, айде да излезем! О, да, това е така! Докато не е показал и последното нещо, искам да ви кажа, че като малък аз като излизах съм крещял по 5-6 минути, докато приятелят ми не чуе през прозореца! Или докато не си чуе звънеца, защото обикновено не го чуваха. Не знам как. И сме хвърлили малки камъчета по прозорците дори. Я да видим сега какво се едва натам. Играем малко Brawl Stars. Искаш ли? Айде пускай играта. Аз я пускам. Давай. Чакай този телефон, нещо не е добре. Мама, кога ще ми купиш iPhone? А, не. Ами, тук дори хората, които гледат, могат да потвърдят, че в момента наистина е така положението. И до голяма степен не децата са толкова виновни, колкото родителите, които им позволяват това нещо. $500! За заря, моля! Quick! Добре! Найс! Много яко им се е получило. Сатана! Повече не искам да ти слугувам. О, майко, убийте ме! Искам да следвам пътя на Бог. Преди да съм го изгледал. Скъсай договора, който сключих с теб. О, майко, има маникюр. Не ми трябва повече слава. Няма връщане назад. Ти избра този път. Душата ти е моя. Не, ще взема Библия. Вземи ножа, моля ти се. Пусни ме да си тръгвам. Няма да те убивам още, защото ми трябваш да прославяш името ми. Забрави за Бог. Какво направи? Защо? Сатана. И аз се питам защо го изгледах. Боже, защо ме остави да го изгледам? Не. Съжалявам предварително, ако сънувате кошмари. Гасна кашо, хайде да говори.
Този се направи на куче и сплаши кучетата, майко. Ала му се получи? Си само осми клас. Студирането физическо каркини накляка с гръб към него. Педофил ли сте? Да предположим, че да. И какъв е проблема? Ще разбере какъв е проблема. Моля. Какво не е наред с хората в днешно време? Ново предизвикателство. Я да видим. Той е с по-широка тениска. Трябва да се получи. Аха. Добре. Аз съм обаче с такава по мен и... Абсурд. Я чайте да облека някоя друга. Добре, това е възможно най-широката тениска, която имам. И е по-голяма, защото ми беше подарък и беше по-голяма от размера, който аз нося. Да пробваме. Оу. Окей, работи. Това аз съм 10 вино. Години пие мамо, ти сок. Мамо, кажи, че това е вино. Кажи, че това е вино. Добре, само кажи, че това е вино. Това е ябълков сок. Това е вино, тя лъжи. Кажи, че е вино. Оле-ле, майка. И майката нарочи го дразни. Момичета, ето какво трябва да питате гаджето си, преди да отида на среща с приятели. Я да видим. Гали, аз съм готов, излизам. Я преди това да те попитам, какво ще кажеш, ако някоя девойка дойде и ти каже, че си много красив. А, съжалявам, не говори български, не разбира. Ами ако някоя девойка се приближи и се опита да те докосне... Помощ! Помощ! А, добре, ако дойде тогава някоя наперена и ти каже, че иска да станеш баща на децата им... Моля! Ти нормална ли си, бе? Бе, коя си ти, какви деца, какви майко, ти отбегал от тука! Майко, мила. Браво, бе, моето момче, бе. Точно такъв ти искам. Хайде сега, приятно изкарване. Жената е направила цял сценарий на мъжа си. Искам да участвам в някои реалити, напро ще им дигна рейтинга, я. Как? Я да видим. Как? Как ще го вдигнеш? С простотия на днешно време и всички така правят. Добре. Успех. Докторе? Да. Как е той? Зле. Вие каква сте му? Никва, а само карах колата. Рано да се каже, защото още е в безсъзнание. Да. Докторе... може ли, като дойде в съзнание, да го питате дали съм вземала книжка? Докторе? Не! Ама 100% е взела ама жълта книжка, според мен. В шоуто MasterChef тази участничка си мисли, че е направила най-доброто ястие, но малко по-късно разбира, че е празнувала прекалено рано. Congratulations. Сигурно е най-ужасното. Благодаря ви. Оле-ле, майко. Как си изкепи жената? Риб жаба. О-оу. Не. Тази ще скочи. Ей! Как се плесна. Какво е това? Някаква лампа. Чакай малко. Това да не би да свети в цвета, върху който поставиш лампата. What? А това е много яко. Ама не са написали откъде може да се вземе. Сериозно ли ще спреш? Така. What? А, пич. Колата. Пич. Сега ако не се удари, ще бъде цяло чудо. Оле-лей! Добре, размина се, ама... ще си спре просто на улицата. What?
Добре, този изглежда, че си включи паркинг режима, защото колата се спря рязко, ама нещо май не го е направил като хората или колата е дала дефект. Ами хора, до тук ще приключвам следващия епизод, надявам се да ви е бил забавен, защото на мен лично ми беше адски. И ако искате още от тази поредица, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.